началото на пандемията 300 милиона души по света са се заразили с COVID-19, но заради бързото разпространение на щама Омикрон, статистиката през последните дни е особено тревожна. Мой гост сега е доцент Иван Иванов, който е ръководител на Националната референтна лаборатория в Националния център по заразни и паразитни болести. Здравейте и честит имен ден на Патрици, разбира се. Благодаря. Радвам се да ви видя за много години. Все още Делта варианта е доминиращ, нали така? А не Омикрон, в България говоря. Нашите данни сочат точно това. В момента в центъра се анализират още няколко стотин проби, които от голяма част от тях са съмнителни за Омикрон, така че началото на другата седмица ще можем да оповестим повече информация, но към момента нашите данни са, че преобладава Делта. А колко са пробите с Омикрон доказани? Доказаните са 12 проби, които обявихме в началото на седмицата. Все още нямаме доказани други проби. Сега, България влиза в тъмно-червената COVID-зона. Кога според вас Омикрон ще се превърне наистина в доминантен? Предполагаме, че най-късно до 2 седмици може би ще стане доминантен. Виждаме едно дифузно разпространение и рязкото нарастване на случаите сочи именно това. Сега, доцент Иванов, чувам, разбира се, от седмици, че някои учени определят Омикрон като по-лек, но пък забелязах, че вчера ръководителя на Световната здравна организация предупреждава, че Омикрон, цитирам, хоспитализира и убива хора. Ще се превърне ли наистина масовото разпространение на Омикрон в много тежка заплаха за здравината, стабилността на здравната ни система и неизбежен ли е нов локдаун, говоря за България? Така, първо вече е известно и доказано, че наистина Омикрон, инфекциите, причинени от Омикрон, протичат доста по-леко, отколкото предходните варианти, но това е главно заради това, че много хора вече са се сблъсквали с вируса. Вече е ясно също така, че клетъчният имунитет играе много голяма роля при инфекциите с Омикрон, т.е. това е допълнителната защита, освен хуморалния имунитет, предизвикан от ваксините и от антителата. Така че това е причината Омикрон да протича по-леко, клетъчния имунитет. Това е функцията на имунната система, която убива заразените клетки. Тоест антителата са първата защита, които предпазват от заразяването и въобще репликацията на вируса, докато клетъчния имунитет е този, който предпазва от тежко протичане и от хоспитализации. От гледна точка на това, че здравната система ще се натовари значително. Това е факт и вече го наблюдаваме във Великобритания, където както лабораториите за извършването на самите изследвания, така и хоспитализациите вече играят много сериозна роля върху системата на здравеопазването. Смъртността е малка, слава Богу, вследствие на Омикрон, но рязкото нарастване на случаите няма как да не окаже влияние върху смъртта. Има ли начин заради характера на щама Омикрон наистина да избегнем поредния локдаун? Възможно е. Така или иначе в България пълен локдаун никога не е имало. Предполагам, че и сега няма да се случи това. Все пак трябва хората да знаят, че е необходимо да се вакцинират. Почти всички в изследвания в Южна Африка и в страните, в които е най-разпространен Омикрон, хоспитализациите са предимно при пациенти, които не са вакцинирани. А тези, които са вакцинирани, ако се разболеят, го карат много леко. Така че... Сега, много важен въпрос точно към вас. Каква е защитата, която ни дават различните ваксини? Така, първо да кажа, че всички проучвания до момента са предварителни. Официалните данни са все още много малко, тъй като периодът, в който циркулира Омикрон, е много кратък. Все пак има някои данни, например, в един доклад на Агенцията по безопасност на здравето от Великобритания, ясно и категорично се казва, че 20 седмици след вакцинация с AstraZeneca на практика няма ефективност и не предпазва от... Нула. Зеро. Точно така. Това са официални данни, публикувани в този доклад. Отделно Център по контрол на заболяванията в щатите анонсира едни препоръки на базата на доклад от техните специалисти по вакцинопредотвратими заболявания, че всъщност
по-добре е бустера да се извършва с РНК-ови ваксини, тъй като аденовирусните ваксини, не специално за омикрон, но имат някои данни, че при извършване на бустер с тях могат да предизвикат странични ефекти, като някои тежки синдроми с съсирване на кръвта, тромбоцитопения и някои други. Сега казахте за AstraZeneca, че с две дози е нула. За другите ваксини как стоят нещата? За другите ваксини, специално с проучвания с Pfizer и с Moderna, говорят чисто инвитро проучвания, не върху пациенти. Uh-huh. Това става дума плазма, взета от вакцинирани хора. И изследва нейния ефект върху неутрализацията на вируса. С проучванията с Pfizer и с Moderna сочат, че при пълен вакцинационен курс с две дози ефективността на предпазване е около 30-35%, като бустера вече, извършен бустер с тях, достига 75-85%. Сега, вчера чух от парламентарната трибуна професор Андрей Чорбанов да казва така: омикрон гази вакцинираните, както Глиган гази Люцерна. Сега, без да съм учен, да, чисто емпирично виждам, че наистина дори хора с по 2-3 ваксини отново го преболедуват. Да, в къщи, с много леки симптоми. Но това няма ли да обезкуражи, как да кажа, хората, които априори са против ваксините, да се вакцинират, защото си казват, защо да го правят това, като така или иначе ще се разболее? Точно отговор на този въпрос се криеше в самия въпрос. Хоспитализациите и смъртността е ключовия фактор тук. Тоест, няма да стигна до болница, няма точно да умра. Точно така, абсолютно. Това е отговор на този въпрос. Самите хора считат, че са достатъчно силни, имат здрава имунна система, окей, но данните сочат друго. Защо омикрон заразява повече деца? По принцип, още с разпространението на Делта варианта наблюдавахме такъв ефект и с намаляване на възрастовата граница на пациентите. Това се дължи главно на това, че вече повечето възрастни хора са или са преболедували, или са вакцинирани. Така че таргета на вируса е нормално да се измества към по-незащитените. Това е естествен процес, така че това е причината и да заразява по-малки деца. Сега, помня, че още през есента алармирахте, че употребата на антибиотици е изключително увеличена в България. Казвате също, че те са част от проблема с постковидните симптоми, че те се дължат именно на това прекомерна употреба на антибиотици, които се пият дълго време. Какъв е начинът на това да бъде сложен край? Защото очевидно то не е окей. Така е. Значи в извънболничната помощ наистина наблюдаваме една много сериозна прекомерна употреба на антибиотици. Все още продължава този процес да се лекуват леките и среднотежките случаи на COVID с антибиотици. Отговорът е, че трябва да се публикуват ясни препоръки за лечение на тези случаи с точно определени индикации, така че да се намали тази прекомерна употреба в обществото. Относно постковидните синдроми, причинени от антибиотици, те са по-скоро, въздействието им върху нормалната чревна флора, която така или иначе при неправилна и при прекомерна употреба винаги е засегната. Да, е засегната. Добре, благодаря ви много. Благодаря ви за този разговор. Ще следим какво ще се случи с омикрон. Това беше доцент Иван Иванов.